Едно време в любимата ми вълшебна гора живели едни същества. Те също били вълшебни. Едните били феи, другите били момчета, вълшебни същества, които се грижат за гората. И когато идвала Коледа, сутрин на Коледа, те какво правили? Обличали най-дебелите си дрехи. Айде, всеки да си намери място и да си облича дебелото яке. После слагали си шапки, дебели панталони, дебели бутуши и си взимали раниците, защото щели да се качат да посрещнат Коледа на най-високия връх на планината. Аз си затварям и кръвния колан. Штрак! И тръгнали. И понеже тая година няма много сняг, тръгнали спокойно по пътечката. Вървяли и стигнали до едно ручейче. То било доста широко и се наложило какво да направят. И по това мощче как се минава, ето така. О-о, я, държим се, добре. Не, никой да не се качва, докато не съм слязвам на... Помоля! Следващия. Даша, здраво, милата, супер! Добре! Не забравяй, че... Добре, браво! Следващия. Ще ги вятър, ама много сме на изкорта. Дръжте, браво! Много багаж сме му дали. Да, трябва да преместим. Дръжте, давай, Верка. Верка, айде. Давай, Мария. Добре. Внимателно, все пак има пропаст отдолу. Може да се шегуваме умерено, нали така? След което стигнали до една пътечка, зад гърбовете им била пропаста, тук имало една голяма скала, слава Богу, слагат въжета метални на тези участъци в планината. Хайде, милички, внимавайте да не паднете. Ето тук сме. Тук сме, давай, Иланка, дръж се за въжето, след това. И не поглеждайте надолу, защото лично на мен ми се забива свят. Аз ще погледна надолу. Внимавайте. Добре. Излезам надолу. Минавай пред мен. Добре, излязохме от тук. Добре. И кой вече пада, има баста. Добре. Бастата. После трябвало да прекусят меденото езеро. Било толкова лепкаво. Напълни си един бурхан и внимавай, защото много ще тежи. И минали през меденото езеро. Напълни си лепкаво. Тежко се вдигат краката, да знаете. И после пътя свършва в прохода на една пещера. Добре, извадете си, моля, фенерчетата. И... Слава Богу, си влизате!
Някой има ли нужда от помощ в пещерата? Аз ще прекоса бързо. Айде, че тук ни чака следващото препятствие, което се казва Гуменото езеро. Имало едно гумено езеро, което като стъпи човек, чакаме маги, не тръгваме през него. И Гуменото езеро какво се случва? Стъпва да и... Усещате ли? И влезли във вода!